Ако сватбеният ден беше ден като всички останали, щеше ли да бъде толкова специален? Едва ли. Затова в деня, когато вие заставате под светлините, огряващи вашият незабравим празник, вие заслужавате всичко да бъде безупречно. Всяка двойка си има своята неповторима история. Всяка двойка е извървяла различен път от белия до най-специалният ти ден. Всеки романс има своят уникален сценарий. Именно заради това гледам на всяка сватба като на личност. Тя има свой характер, свои емоции, свой глас. Тя се отличава от всички други. От своя дългогодишен опит знам, че за да се подчертае нейната индивидуалност, са необходими прецизна комуникация, внимание към всеки детайл, индивидуален сценарий и не на последно място персонална плейлиста, която да отразява духа на сватбеното ви тържество. Грижи, безпокойство, тревоги, дали гостите се чувстват добре. Това не бива да бъде във вашия набор от емоции, скъпи младоженци. Забавлението на всички е мое задължение, а вашето да изживеете този ден пълноценно, защото именно това са миговете, които се помнят завинаги. В сватбеният ви ден, скъпи младоженци, ние споделяме една обща цел – незабравимото преживяване. Затова позволете на вашите желания да срещнат моя опит.